Здравейте! Това е предаването Светът и ние. Аз съм Георги Милков. Тази седмица продължаваме да следим световните събития. Съветът на Европа разпространи днес междинната оценка, направена от Венецианската комисия за новата конституция на България. Ще коментираме това в студиото с Мария Спасова, която е новият български посланик в Страсбург. Хиляди бежанци се завръщат в Нагорни Карабах в опит да възстановят живота в разрушените си домове. А във Франция продавачите на книги са в тежка криза, защото книжарниците остават затворени заради COVID-мерките. Вижте още накратко от света. Оксфордският университет и британско-шведската компания AstraZeneca обявиха, че тяхната ваксина е със средна ефективност 70%, а при определени дози 90%. Британската разработка изглежда по-неефективна от препаратите на Pfizer и Moderna, които са с 95% ефективност. Оксфордският препарат обаче е чувствително по-евтин и по-лесен за съхранение. Ваксината е изпробвана върху 200 000 доброволци. Париж започна процесът срещу бившия президент на Франция Николас Саркози по обвинение в корупция и търговия с влияние в така наречената афера с подслушванията. Събитието е без прецедент за Петата република. Заедно с Саркози обвиняеми са неговият адвокат Тиери Ерцог и бившия висш магистрат Жилбер Азибер. Саркози е обвинен, че се е опитал да получи от магистрата поверителна информация по разследване срещу предложение за престижна работа в Монако. Следователите стигат до този извод, след като през 2013 подслушват бившия държавен глава във връзка с предполагаемо либийско финансиране на кампанията му през 2007. Ако бъде осъден, Саркози може да получи до 10 години затвор. Сенатор-републиканец призова Белия дом да започне процеса по предаване на властта на новата администрация. Лиза Мурковски от щата Аляска критикува опитите на съпартиеца си Доналд Тръмп да оспорва резултатите от изборите на 3 ноември. Известен съюзник на президента, бившият губернатор на Нью-Джерси Крис Кристи, също призова Тръмп да спре да поставя под въпрос провала си. В същото време Джо Байден се готви да обяви първите си назначения. За фаворит за поста държавен секретар се смята ветеранът дипломат Антони Блинкен, 58-годишен възпитаник на Харвард. За работата на българската дипломация в Страсбург и какви са забележките, наред с положителните оценки на Венецианската комисия по проекта за промени в българската конституция. Това ще коментираме днес в студиото с Мария Спасова, директор на дирекция права на човека в Министерството на външните работи и новоназначен постоянен представител на България в Съвета на Европа. Добре дошла. Добре заварила. Имаме щастието да сте тук в студиото при нас точно днес, когато Съвет на Европа разпространи междинната оценка на помолбата на председателя на Народното събрание Цвета Караянчева за проекта за промени в българската конституция, Венецианската комисия, какво казва? Казва положителни, казва и някои отрицателни неща. Да направим опит за обобщение. Благодаря ви за тази възможност. Да, наистина, оценката бе разпространена късно в петък. Вие добре акцентирахте на факта, че тя е една междинна оценка. Тя отчита така някои основни моменти на базата на получената информация и на базата на разговорите, които бяха проведени по-рано с компетентните български власти. Защо е междинна? Очакваме окончателен доклад. Все още изясняваме мнение, по-точно изясняваме кога ще бъде дадено то и как в процеса между междинната оценка и окончателното мнение ще бъде отговорено на съществуващите въпроси. Все още колегите от Министерство на правосъдието и, разбира се, най-вече от Народното събрание ще поручат детайли даденото мнение, междинно мнение, но така няколко важни акцента бих искала да откроя. Оценява се това, че част от препоръките, които вече са дадени от международни партньори, от самата Венецианска комисия, вече са влезли в проекта за нова конституция. Оценява се
Техният фокус всъщност е върху глава съдебна власт и реформата, т.е. тепърва предстои да се проучи какво мнението отчита и каква информация е необходима. Т.е. има един период на адаптиране на мненията, на чутото от Венецианската комисия, т.е. отново бих искала да посоча, че е важно окончателното мнение на този етап. Те казват, че всъщност препоръките на Венецианската комисия специално за съдебната власт и главния прокурор са отчетени. Това е всъщност много важен едно от момент. Положителните неща. Да, другото положително така. Е, че се засилват социални и икономически права. Точно така, да. Но поставят и някои въпроси, как намерения, като примерно насърчаване на раждаемостта, какъв ще бъде практическия отговор. И това, разбира се, има и референция към националното законодателство, т.е. всички закони, които ще бъдат променени. Това е една сложна реформа и към нея трябва да се подхожда с огромно внимание, разбира се, и по възможност с огромно политическо разбирателство. Частта за критиките е, че всъщност всичко това е проведено без предварителен голям обществен дебат. Това е едната основна критика. Другото е, че няма достатъчно информация или поне обосновка защо се намалява броя на депутатите на 120. Да. Поне Венецианската комисия не вижда такива. Аз също прочетох тази част от мнението. На тези въпроси трябва да отговори законодателят, защото той има своите виждания. И това е много важен въпрос, особено в първата му част. Това не е само Съвета на Европа. Всички международни организации с роля в тази област, като ОССЕ, например, винаги акцентират върху плурализма и също широкия политически дебат по такива важни теми. Така че аз вярвам и трябва такъв дебат да бъде осигурен. Разбира се, виждания има, но трябва да се направи необходимото за тяхното сближаване. Окончателната оценка, вероятно, ще е когато вие сте в Страсбург. Предполагам. Да. Като се има предвид в какви маржи от време. Предполагам, че ще се случи през декември, но все още нямаме окончателен отговор от Венецианската комисия, кога ще излязат с окончателното мнение. След това, какво следва, когато дойде окончателната оценка? То пак, повтарям, трябва да бъде поручено основно от Народното събрание, от комисията, която се занимава с това. Предполагам, че сигурна съм, че Министерство на правосъдието ще имат голяма роля в изясняването на практическото изпълнение, това, което стои зад мнението на Венецианската комисия, тъй като това е един виш пилотаж, касае се за промяна на българската конституция. Вие знаете, че това се случва изключително рядко. Поне аз съм свидетел на приемането на последната българска конституция. Да. Това е изключителен период. И е, пак казвам, много важно да се намери общата допирна точка. Добре, когато отидете в Страсбург, какви са другите важни за България теми, които ще защитавате? Защото освен Венецианската комисия, която е част от структурата на Съвета на Европа, там има и друг важен орган. Това е Европейският съд за правата на човека. Да. А ние там сме с първите 10 държави с най-много поставени осъдителни решения. Това е вероятно заради Омо Линден, може би, или? Не само заради Омо Линден, ако беше само заради Омо Линден. Това е един доста труден въпрос и изисква страшно много време за отговор, но България като държава, колко години са минали от нашите политически промени, вие сам си давате сметка какъв голям обем от законодателни промени са извършени, колко много реформи. Проблемите, които имаме с делата, и не само делата, те минават и заминават, така да се каже, но някои от тях са под политически контрол заради структурни промени. Т.е. колкото по-бързо България успее да промени своето законодателство и го адаптира по най-високите стандарти, тези дела ще намалеят. Държави като Дания, Финландия имат много малко дела. Те
буквално имат по едно или две такива на година. Това е един естествен процес. Аз, разбира се, не искам да омаловажавам този факт. Ние имаме проблеми най-вече с състоянието в затворите, пеницарната система, с евикциите, правата на ромите. Това е, пак казвам, нещо, върху което трябва да се работи и е процес. Но не бих казала, че е нещо, което е, как да кажа, това е въпрос от, и от нашата кухня, но общественото така внимание следва да бъде по-скоро привлечено към други въпроси. Това е най-голямата организация по правата на човека. В нея членуват 47 държави членки. Често пъти се бърка с съвета на Европейския съюз. Бих искала така да кажа и за аудиторията на вашето хубаво предаване, че това е друга организация и че тя е интересна с това, че е и важна, заради това, че тя има много от конвенциите имат мониторинг и от 3 до 5 години се извършва един преглед на изпълненията на ангажиментите на всяка държава по отделните конвенции. Това не е само Европейския съд по правата на човека, но той има най-голяма публичност, видимост и един от най-важните, така да се каже, органи, контролен орган на всяка каква държава. Каква е тежестта на тези мониторинги тогава? Огромна е тежестта, защото те трябва да бъдат, и това е нашата роля, понеже попитахте моята роля и на моите колеги, както в Министерството, не само на външните работи, на другите ведомства, министерства, които имат отношение, тези препоръки да се базират на реалността, т.е. те да бъдат максимално адекватни, коректни, да не и справедливи, бих казала също така. Дано, много добре. Дано зрителите да се разбрали, че всъщност постоянният представител на България в Съвета на Европа има много работа. Има много работа. Въпросът е какво правят тия посланици в Страсбург. Ходят по заседания. Така, да. И разбира се, занимавате там и с много други неща, като използване на изкуствен интелект от държави, които го използват също правата етичната страна на тези въпроси. Гражданите си. Да. За зрителите, които не ви познават, трябва да уточним, че всъщност вие няколко години сте шеф на дирекцията във Външно министерство, което занимава с правата на човека и сте от тази голяма група сега на отпушени ротации на нови посланици, които заминават, след която има много жени. Да. Така че това е положителният момент с вашето присъствие тук също. Да, така е. Това е един естествен процес. Нашето кариерно развитие е постепенно. То отразява приличаме както при военните бих могла да дам този пример за аудиторията. Имаме рангове и длъжности. Ние не можем да прескочим своите нива и не трябва и не е редно. И не се прави като цяло. Сега възниква въпроса, напоследък повече жени заемат такива позиции, което пак казваме естествено, защото през годините повече жени влизат в системата на Министерството и достигат до тези рангове и позиции, които им дават възможност да влязат в групата на лицата, които се обсъждат за такива назначения. Така, колко ще е мандата? 4 години. Да, съм от тези жени, които тази година са определени да вземат посланически назначения. Но ако ми разрешите да ви дам един пример, от 73 назначения, около 20-тина са жени, останалите 50-тина, малко над, са мъже. Така че не сме превзели света и това не е целта. Вие ще спасите света. Надявам се. Благодаря ви за този разговор. Две седмици изминаха от подписването на примирието за Нагорни Карабах. Войната прогони хиляди от домовете им, сега бежанците се завръщат и се опитват да уредят живота си. Вижте част от атмосферата в главния град на анклава Степанакерт в материала на Емилия Запартова. Жители на главния град на Нагорни Карабах, Степанакерт, продължават да се връщат по домовете си, след като примирието между Армения и Азербайджан сложи край на бойните действия. Над 1400 бежанци се завърнаха от Армения през изминалия ден, съобщиха от Руското военно министерство. Конвой от 34 автобуса и коли беше ескортиран от руски миротворци и военна полиция по пътя му от Ереван до Степанакерт. Руските сили осигуриха безопасността на бежанците при пресичането на линията на съприкосновение.
Общо 9000 бежанци са се върнали в Нагорни Карабах от 14 ноември до сега. Оспорваният район е международно признат като част от Азербайджан. В самия Степанакерт доброволци раздават храна и помощи на жителите на града. Хуманитарната помощ идва от всякъде, включително от арменската диаспора в Европа, както и от Съединените щати. Хората се опитват да възстановят живота си. Защо има толкова хора? Защото всеки идва, докато магазините не работят. Такова е положението ни. Кметството с помощта на доброволци раздава храна на хората, помага им по всякакъв начин. Прозорците на много хора са счупени, така че покриваме с полиетилен там, където няма стъкла. В същото време руски сапьори започнаха разминиране на местност, която е под тяхна отговорност. Първо ще се търсят взривоопасни предмети, а по-късно ще се построят стационарни постове на руския военен контингент. Примирието за Нагорни Карабах беше подписано на 9 ноември от руския президент Владимир Путин, премиера на Армения Никол Пашинян и от президента на Азербайджан Илхам Алиев. Последните минути в предаването днес са поглед към кризата, която преживяват в момента продавачите на книги във Франция. Причината е, че книжарниците остават затворени заради мерките срещу COVID-19 в страната. Там под ключ са всички магазини, предлагащи стоки, които не са от първа необходимост. Много французи обаче са на мнение, че книжарниците трябва да работят. Във Франция заразените с коронавирус са над 2 милиона души. Как автори на бестселери решиха да защитят работата на книжарниците, разказва Цветелина Йорданова. Само през витрината страстни читатели разглеждат кориците и чакат момента, когато ще могат да ги докоснат и да разгърнат страниците. Всички срещи с писатели, така обичани от французите и обичайно провеждани в книжарниците, са отменени. Книжният сектор изпитва сериозни проблеми заради икономическата ситуация. Продажбите онлайн носят малка печалба. Опасявам се, че браншът ще преживее срив. Според правилата във Франция, всички магазини за стоки, които не са от първа необходимост, са затворени поне до 1 декември. Книги не се продават вече дори и в супермаркетите. Трябва да отговорим на психологическата нужда от книги. Четенето на книга може да помогне на хората да намерят път и да се пренесат в свят отвъд карантината. В този момент, когато много французи телом и духом са изолирани в домовете си. Група френски писатели предложиха да платят глобите на книжарници, които остават отворени в нарушение на ограниченията на карантината. Призивът отправи авторът на бестселери Александър Жарден, според когото е време да се подкрепят продавачите на книги. Много търговци преместиха дейността си онлайн, но въпреки това се опасяват, че трудно ще избегнат фалит. Някои от тях приемат доставки за книги, които се получават от клиентите на подобни места в Париж. В началото на карантината, преди около 2 седмици, в опит да помогне на търговците на книги, кметът на Париж Ани Делго дори призова французите да не поръчват четива през популярен сайт за онлайн продажби. В страна, която се гордее с любовта си към литературата, мярката на властите за затваряне на книжарниците се приема с крайно неодобрение, а французите броят часовете до деня, когато няма да се радват на книгите само през витрината. Французите броят минутите, но за щастие при нас в България всичко е наред, защото книги все още могат да се купят свободно. Това е всичко от днешното издание на Светът и ние. Ще се видим утре в 16:40 часа. Лека вечер и бъдете здрави!